Какво става, машина? Тренираме бутащи гърди. Първо упражнение започвам с тази машина, като ще бутам за горна гърда вместо Смит лежанка, защото е заета. Много ми е рано, бате. Правя две работни серии тук. Това ще ми е първата работна с 50 кг на страна. И след това ще правя машина за равна гърда. Или лежанка. Ще видим. Баси мамата. Сега ще направя последна серия. Будак ще вади, сери малко, брат, сери малко. Застани ме, какво не можеш, ти без това трябва да ми извадиш нека си. И да, това е. И изчезваш, брат. Кой откъде се махаш се, брат, ти повече не те виждам. Умекваме, брат. Не мога. Нещо ме фанах като хората, бате. Добре, сега ще направя тук две серии. Не, една серия ще е. Една работна с неутрален хват, колкото да изпомпам. Няма да е много тежко. И след това отивам на една съседна машинка. За по-равна гърда, все едно. Да. Как ми къмпира бедрото, бате. Стана, бе, брат. Какви са тия крампи, бе, брат? Какви са тия крампи, бе? Размислих и ще правя още една. Размислих и ще направя още една серия. Тук с малко повече кила, мисля се оцеля стак направо и не да се мъчим като някакъв идиот да правим кардио тук, да се мора. Тази петица не я искам. Не я искам. Аре. Това е. Сега ще правим една тази машинка. Няма съм с целия стак. 150, 60. Което горе-долу половината стак да е. Ако се чуеш ти толкова изглежда, защо говоря така? Защото ми е много рано и ако викам... това е много леко. Какво се занимавам? Вместо бенч прес тук.
Още една серия ще направя. След това имам пекфой. И 2 за трицепси. Ще трябва да изчезвам, че... Бързо трябва да сме бързи. Аре, една поча надолу. Мате, много ми е интересно. Дали някой ме гледа докато си говоря така сами си вика, бе, то шизофреник ли е? Е така профилактично, да си кажа, примерно. Това момче нормално не е с главата. Какво прави, какво занимава? Да, 2 работни пек. Нямам. Дръпнах малко с гърба, ама... Това върши работата. Има някакъв начин да направиш с една ръка. И нормалния, който си е така да си дърпаш, другия, който си фанал неутрално, все едно за... Мисля, едно като фанеш халката. И то, който е, нали, обратния хватрално, който издърпваш тя. Мятам последна серия вате. Чакай, бе, чакай. Да се обичаш. Приключих. Отивам да видя пъмпа. Аз мисля, че по-уродски пъмп няма от това в момента.
Сега ще се бръка да видим, ама дори бата през суичера, бата. Аз трябва да се пострижа. Джек, искаш? Джек, бата. Брат, така ми съм помаха ръцете, че не може да направя на пирве. Ще кажеш нещо в камерата? Не бе, брат, бегам тук. Мале! Майко! Искам и гърба да видя, нищо съм тренирал гърди. Това коремче трябва да го махам. Септември месец, октомври месец, за другата година трябва да е чао. Знам какво става. Не мога. Сега съм качил до 3 кила тук вътре само. Това беше. Да, едно нещо, което искам да коментирам. Фитнеса не е нещо, което отнема много време от живота ви. Отнема ти час, час и половина, да дойдеш да се натренираш като хората, да си фанеш нещата, да си тръгнеш. Час и половина. Ако искаш, можеш 3 часа да седиш, разбира се. Докато... Имам някои хора, които просто идват, нали, да влязат в форма. Нали, нормално да ти е сконфузно първите 2 пъти, като дойдеш 3 пъти. Ти е неудобно, не знаеш кое упражнение, как. Но има достатъчно информация в YouTube, има достатъчно информация в Instagram, в TikTok. Ела, разгледай някаква програма. Ела в залата, брат. Напри 5-6 тренировки е така поред, да влезеш малко в ритъм. Нали, дай си някаква цел. Ще виж как с времето живота ти ще се промени много рязко. Много млади момчета, много млади момичета ги е страх и ги е срам да идват на зала, защото си мислят, че хората ще кажат нещо или ще коментират нещо. Аз като почнах да тренирам бях 77 кила. Всичките ми приятели ме подиграха, викаха: ти за какво тренираш, отказвай се, какво много си здрав. Почнах да се снимам и да си правя всеки ден да си качвам сторите в Инстаграм. Да си снимам физиката, сеща се, брат. Аз чувствах горд успеха си, брат. Мой да е бил малко, мой да е бил много, но независимо от това трябва да чувстваш горд успеха си, бате. Това, което имам предвид е, че никой няма да оцени труда ви, всеки ще оцени крайния резултат. Така че идвайте си тук преспокойно. Нали, не тук, всяка една зала. Дигайте си тежестите преспокойно. И някой ден, може би, може да не ви е срам от себе си и да се чувствате добре в тялото си и в кожата си. Благодаря за гледането, лека вечер и лек ден. Чао!